телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. От ден на ден някогашните славни символи на демокрацията и както бе приравнявана тя на антикомунизъм, заприличват на книжни тигри. Книжен тигър е израз, с който китайските комунисти по времето на Мао Цзедун иронизираха Съединените щати и тогавашния президент Никсън, или пък, когато се скараха с Съветския съюз, започнаха да иронизират Съветския съюз. Книжният тигър е едно безобидно същество, което само изглежда страшно и носи спомен за нещо славно, но иначе е плашливо и напълно безполезно творение. Затова, когато си говорим за някогашните десни партии, всъщност в основата си, това беше една могъща, натоварена с надежда коалиция Съюз на демократичните сили, и си го представим днес вече в вида на една от многото десни партии Съюз на демократичните сили като книжен тигър, ни става тъжно. Затова сега ще поговорим с един от първите, всъщност втория председател, а иначе той стартира като заместник председател на коалицията Съюз на демократичните сили, секретар, доктор Петър Берон, който е мой гост. Добре дошли. Радвам се да бъдете в нашата компания. Ще говорим за това как изглежда днес Съюза на демократичните сили и най-вече какво е обяснението за това как изглежда. Отдавна вече няма Съюз на демократичните сили. Така че не изглежда никак. Формално има такава партия. Има такава партия. Той имаше по едно време и 5-6 комунистически партии, но какво от това? Да. От момента, когато Иван Костов направи коалицията СДС партия, се свърши с СДС, както беше проектирано. СДС беше проектирано като контра на комунистическото управление у нас, обхващащо колкото може по-широки слоеве от българския народ. И когато то стана партия, основите на които беше изграден на коалицията, изчезнаха просто. Дясна идеология ли изповядваше коалицията СДС? Сами Иван Костов, между другото, го осъзна това нещо и затова си направи своя партия ДСБ. Коалицията СДС не изповядваше никаква дясна идеология, а изповядваше желание да се преобрази страната просто като десните основи, на които можеше да се изгради, не бяха дискутирани тогава много подробно, тъй като беше въпроса за смяната на властта. Икономическата дейност, която фактически, къде се изразява дясното, преди всичко, не беше разработена по това време. В коалицията СДС, която имаше 16 организации в нея, както партии, така и движения, и студентски, попски, какви и не други, за да се представи колкото може по-широк спектър, там имаше и социал-демократически партии, както партията на Петър Дертиев, така и земеделци, така и много други, които въобще не бяха никакви десни, а бяха просто недемократични организации. И затова, като оставим на страна въпроса, че дясното и лявото у нас стават все по-мъгливи и трудно различими, така наречената дясна партия БСП. Да, все повече белези придобива. Така наречената лява партия БСП, нали? Да. Въобще това е сегашен въпрос, но тогавашният въпрос, 90-та година, 89-90-та година, там беше другия, че стоеше главния въпрос. Първо, смяна на властта. Второ, започване на преобразования, които да върват по посока именно на нашите европейски представи, които са сегашните. Сега, много важен въпрос, горе-долу 30 години по-късно.
Това, че коалицията СДС не е имала ясна идеология и не е водила такъв дебат как да се построи върху принципи на дясна икономическа политика, можем ли да го разглеждаме като една от сериозните грешки, които доведоха до объркване, до лъкатушене и до разцепление? Не. Тогава нямаше време, беше много динамично всичко, имаше по-важни бързи въпроси за решаване и нямаше време за тия подробни обсъждания първо. Второ, не може да се допусне, аз поне не може да допусна, докато имах някаква възможност да ръководя там, да има противоборство и противоречия между организациите, които съставляваха тогава коалицията. Защото имаше и хора с по-десен уклон, хора с по-лев уклон и така нататък. Аз желаях тогава всички да бъдат в една посока, да се смени строя. А пък другото ще го мислим после. Добре, как обаче минаваше линията на компромиса обаче? Как събирахте тези различия в обща политика? Това е, де се казва, технология, която сега да я разискваме много подробно. Може да го разискваме, но ще отнеме време. Друго обаче, аз намирам, че това, което направи СДС тогава, беше правилно като действие и трябваше да се направи. Тоест, смени се строя, смени се конституцията, аз бях от тия, които подписаха конституцията и които бяха в комисията, която я изработи, нали? И могат да приказват всичко срещу тая конституция, но след няколко поправки, които бяха необходими заради Европейския съюз, дето се казва, си стои конституцията до ден днешен. Това беше една много балансирана и добре направена конституция. Си приказват каквото искат хората, които не са участвали в правенето й, обаче тези, които я критикуват, да дойдат тук пред мене с извадена конституция, да ви кажат, еди кой си член, не го направихте както трябва, еди кой си, трябва да звучи еди как си и прочее. Сега има някои неща, които трябва да се променят, не могат да се променят без Велико народно събрание и се вижда, че е необходимо такова събрание. Необходимо. Да. Ако СДС, когато беше коалиция, не е изповядвало дясна идеология, т.е. то е било просто коалиция, която сменя системата. Точно така. То правителството на Филип Димитров, което също беше по време, когато беше коалиция. Така е. Дясно ли беше? Еми, трябва да питате самия Филип. Не, не, от ваша гледна точка, като анализ от страни. Аз не искам да се изказвам тук да правя подробен анализ на правителствата, които създаде СДС всъщност, и правителството на Иван Костов, и правителството на Филип Димитров, защото има определени резерви за определени действия, въпросът е дали са били десни, които мога да ги кажа на тях. Аз едно нещо, което тогава гледах вашето предаване преди малко с Тодор Токин, че ставаше въпрос за президента Радев, че той е неопитен политик, че е дошъл отвънка в политиката. Ами всички ние откъде дойдохме? От гората на практика. Не от гората. Дойдохме от научни институти, от университета. Образно казвам. Не дойдохме от гората. Да. Ние имахме доста голям жизнен опит по това време, обаче нямахме политически опит, защото част от нас не бяха в комунистическата партия. Част от тях обаче бяха. И то доста много. Да. Комунисти. Те са бяха търкали там из тия партийни структури. И полека-лека навлезохме в тази материя, докато бях в тази конституционна комисия. Аз изчетох 30 чужди конституции. И аз може да се ява спокойно на една дискусия по конституционно право. Защото хората, които са ги чели, знаят, че има такива неща, които ако бях предложил в нашата конституция да влезат, тия щяха да се развикат ужасно. Примерно, италианската конституция, че всички италианци са длъжни да работят. Това пише, черно на бяло. Член 66 на турската конституция. Всеки, който е свързан с гражданство с Република Турция, е турчин. Точка. Ами ако го бяхме написали в нашата конституция? Аз го казах тогава на Ахмед Доган. Ще предложа да се внесат неща от турската конституция и ще гледате Народно събрание през крив макарон. Защото първо, член 66, второ, в Турция не може да се
преподава в училищата на никакъв друг език, освен на турски. И трето, 10% праг за влизане в парламента. Да. Нали? И при това положение, нашата конституция е много демократична, много толерантна и осигурява правата, индивидуалните права на всички. Тогава представителите на ДПС, 23 души, мисля, че бяха, във Великото народно събрание. Великото народно събрание отказаха да я подпишат конституцията заради член 11. 11 за езика. Не за езика. Или партиите не за езика, че не могат да се правят партии на етническа и религиозна основа. Това е член 11. Да. Заради този член отказаха да я подпишат. А що, защо не подписаха на Бай Милан Дренчев земеделците? Това само те си знаят, ако въобще го знаят. Просто... Ама те до края отказаха. Бяха, бе, те не напуснаха с 39-те, но не я подписаха. Те до края бяха с нас, аз го питах много пъти Бай Милан след това. Абе, вика, ние това, онова, и не я подписаха. Обаче 313 депутати я подписаха тогава. А ДПС каква роля играе в българската политика според вас? ДПС... е антиконституционна партия, тъй като е на турска етническа основа изградена. А защо е допусната въобще да се регистрира? Тя е допусната поради това, че един съвременен депутат принуди, като конституционен съдия, принуди другите конституционни съдии да гласуват с 6 на 5 мисла, че тя е конституционно съобразна партия. Няма да споменаваме кой. Но, както и да е, тя е партия, която вече много години участва... Той тогава не беше в конституционния съд, беше, беше. Този съвременен беше, депутат. Беше, беше. И това, тази партия вече много години е в парламента. Естествено, тя представлява една значителна част от населението на България, като обаче е стъпила върху тази част и ги държи в феодална зависимост. И трето, в нея има няколко такива еничери, Дьон Мета, които аз общо взето не уважавам ни най-малко. Но три пъти, за отбелязване, че три пъти тази партия получава мандатоносителство. Мандатоносители. Аз не мога да си представя в която и да е друга европейска страна, че една партия на етническо малцинство ще получи мандат да управлява страната. Но това е поводи... Защо? Но Румъния е поводи... има президент, който е германец, Клаус Йоханес. Става въпрос за мандат на правителството. Е, да. Да. Нали, иначе президента е индивидуално лице. Да, вярно е. Плюс това той беше много добър кмет на времето на Сибил. На Сибил, да. Да. Значи, това може да стане всякакъв индивид, има всички... граждански права у нас може да стане всякакъв. Обаче не може малцинството да се налага на мнозинството. Не може да стане това никъде. Плюс това, с всичките подозрения за прокарване на турски интереси и с безумното предложение тук за даване на българско гражданство на един или на 2 милиона турски граждани в момента, които хабер нямат от България и от български език. Това въобще беше изключително наглост да се предложи. И хубаво, че го отхвърлиха. Тук, докато бяхте в, като секретар, а после за един период време председател на СДС, каква беше политиката на коалицията СДС към ДПС? Считахте ли ги за партньор стратегически? Не. Първоначално даже беше идеята да работим заедно и преди да бъде създадено ДПС. Обаче Ахмед Доган беше на друго мнение. И... Той ли беше на друго мнение? Естествено той, кой друг. И просто това не можа да стане. Но на какво мнение е бил? Това е много интересно. Но ние нямахме някакви остри пререкания. Имаме някои различия, които не искам тук да разисквам. Ама те бяха свързани с националната политика ли? Защото ако биха били още тогава заедно, щеше да има пробив още 90-та година. 90-та година ние, може да се каже, че изгубихме изборите юни месец, защото, както казаше Добри Джуров,
такива бяха времената. БСП имаше всички кметове, всички служби във всички градове и села, имаше армията с офицерите в нея, имаше милицията и всичко останало. Самия факт, че успяхме по един мирен начин тия неща да ги преодолеем малко по малко, това е голямо постижение за нашия народ. Някои големи бабаити и сега казват, как така ние не се дигнахме, не окървавихме страната и да изгоним, да избесим комунистите. Ама чакайте, 1 милион души бяха в тая партия. Тая партия е натоварена с изключителни престъпления, от които най-голямото беше, според мен, даже и не взвива в Света неделя, а македонската история между 44 и 48 година, като е такова предателство, аз никъде в Европа просто не познавам да е ставало. Ти да отродиш 500 000 граждани на страната. А преименуването на турците е престъпление? Преименуването на турците беше една изключителна грешка, според мен. Защото всички съседни държави си направиха някакъв възродителен процес. Всички, без изключение. Имаше 450 000 българи в Източна Тракия. Къде са сега? Няма ги. Булгар, Кьой, планета, истории, работи. В Гърция първо ги изкараха 2 милиона души в Северна Гърция славофони, славянско говорящи гърци, после си станаха само гърци. Като минаха през казармата, през училище и през казармата, им набиват в главата всичко от това. Първоначално много драстично са съдържали с тях след войната. Част от тях са изгонени, част от тях са накарани публично да се кълнат на площадите, че няма да говорят на варварския български език, а на благородния елински език и така нататък. Това е било години наред, но това беше друго време, след военно време. А в едно нормално време тук ти да преименуваш това население е безумие, според мен. И те между другото не си върнаха имената. Те си сложиха други имена. Защото човек, който се е казвал Мустафов, стана Мустафа и така нататък. Да. Казаков стана Казак. Това са други имена. Републиките на бившия Съветски съюз, включително Азербайджан, където говорят, кажи вече, турски, всички си запазиха окончанията на имената. Нали? Славянски, Теофев. Алиев и така нататък. Аз самия нямам такова окончание поради исторически причини, но те всички си ги запазиха тия окончания. Нашите ги махнаха. Техна си работа, както и да е. Добре, ако трябва да се върнем към началото на темата, СДС има ли шанс да се възроди като птица Феникс и как би могло да стане? С какви идеи? Историята горе-долу се повтаря като фарс, както е казал неравинския син. Да. Но идеите, първоначалните, бяха това да бъдем една страна на свободни хора, заможни, прилични. Станахме ли? И прочее, и прочее. Основните свободи бяха заложени в новата ни конституция. Да, това е защото така. Тази глава за права и свободи на гражданите е горе-долу едно към едно от европейския документи за правата и свободите. Това е така. Това, което ние искахме на кръглата маса и на Велико народно събрание, се постигна крачка по крачка. Да няма партийни организации в предприятията. Ти да накараш комунистите да си махнат от там партийните организации, трябва да го направи някой, който има топе за това нещо. Да си преименуват националния празник, което е мое предложение за 3 март. Да се махне Народна република България, да се махне Народна, аз внесох законопроекта. И тенатък и тенатък. Видите са неща. Но България, ние непрекъсно повтаряме, че сме най-малката, най-бедната страна, най-мизерната и прочее, най-корумпираната в Европейския съюз. Що трябва да го повтаряме? Що е необходимо това? Що трябва да го повтаряме? Каква е от това ползата? Никаква вреди. Първо, ние не сме малка страна. Ние сме средно голяма европейска страна. Има много страни по-малки от нас. Не съм чул нито датчанин, нито белгиец, нито холандец да каже, ние сме малка страна. Нали? Да. Второ, най-корумпираната. Това е по персепшън, по усещане за корумпираност. Що трябва ние да го повтаряме, че сме най-корумпираните? Защо? Защо трябва наши хора и наши партийни ръководители и президент да ходят в Брюксел да клепат страната, че е най-корумпираната? Сега по въпрос за президент, аз слушах преди малко вашия разговор с Тодор Токин.
Аз уважавам и двамата най-високо поставени у нас държавни ръководители, и президента Радев, и министър-председател Борисов, и смятам, че техната разправия трябва да се прекрати по най-бързия възможен начин. Защото ние сме в едно положение, където фокусът е съсредоточен върху нас. Да. И най-малкото, което ни е нужно, е да се разправят двамата, да, де се казва кой да води бащината си дружина. Добре, това е наистина много добро предложение да спре час по-скоро този спор на върха. Кратка пауза за новини и продължаваме разговора с доктор Петър Берон.